Taký grtlčej. To je ročiaľný prkáno. To sú odpustné. Je... Budem bať sa do spina. Ама не го пуска делата. Кой ли те брал на това те? Той ги те брал, защото не мога да се усети какво ще се случва на. Взей така, бе. Е, голка, да. Е, голка, бе! Ай, стрява! Ай, това е сляз по бърки. Сляз е по-бърки. Той колял, бе. Голямо бърки. Ай, стрява, само не се е доста. Взеш виж какво става. Вече няма... Вече няма това. О, ти знай кой ги ще прави живота. Той го приспада право да ги ти. Право, това го чека, няма да се мори 100 години. Дежа го гледа с човека ста. Той го лежа, гледа. Ама той го чека да се отпусни такъв, защото беше такова. А, ще рипа! А! А, бе, стани! Уби го! Дай го! Дай го си! Е, какво става? Ай, стана! Това не мое бари, аз го виждам. Това не мое бари в пъти. Браво! Браво, сина! Браво! Няма ти отрепа, който сега Ангел Бухой. Айде, тайландец! Ей, тайландче! Тайландче! Оу! Тайландце е доста. Ай, гледай, казвам, че трябва да играеш с тях. Това е много готир, той ще му ги имам. Ева, той се мори първи, той колко шарите така според тебе. Той е малък, той е много възможно. Ти да, си голям.
Ајде, тајландец! Тајландец, не дей слиеш толку рано. Първо привит, кога слие? Брзе слиеш. Ај, колена, колена! Ма ваше! Ај, тајландец! Ме да потроши дема тоа тајландец. Се уби само во въжета, бе. Е, тајландец тоата приби, бе! Но типа ти, бе. Ай, тайландец! Ай, сега, бе! Оу! Ай, оцели, какво очакваш, бе? Не са гъзорчи, бе! Бе, той е чуда, ма! Се хвърля, ма! На Салмори, ще го питам каста първи. Ай, тайландец! Оу! Арива, тайландец! Арива! Каста се опивай! О, айде! Арива, като не забя... Не, чакай, не стиска! Топа, е, не свършил матча ти, къде снижи, бе? Айде, бе, тайландец! Тайландец, физика! Айде, бе! Какво заправиш, не ли имаш бандаж, бе? Това е, че кажи го сега! Нали беше детенца, а? Детенца, бе? Не, бе, въпросът е, че е смел хоро. Е, тайландец, не се преструя, нали имаш бандаж, бе? Ще те е в пес. Ай, му ти го напъна малко. Ай, бе, тайландец! Е, май Гери го оцели, действа такова, бе! То всеки мъдите нещо го цели ви струва. Майко! Аре, бе, тайландец! Аре, бе, човек! Бе, това е, давай сега! Ще гъза малко. Добре, добре. Ай, в гулата ма ваши, бе! Ай сега, бе! Ай, че снигу, той се умори, бе! Ай да ти снигу, бе, той се умори, бе! Ай, бе, той се умори, не може да седи на краката, бе, тайландец! Ай, бе! Е, той не може да седи на краката, бе! Чакаш по ти, бе! Ари, бе! Ма ваши, бе! Ау! Давай, давай, давай! Ай, 10 секунди останаха до края, бе! Ари, бе, талант, бе! Ай, той се върши, бе! Ай, ма ваши в гулата, бе! Така, така, дай лоу кико, бе! Дай ме едно и също място! Ари, 10, бе! Бати, талант! Ай, сби, бе, 10, бе, човек! Ай, сби, бе! Това е втория рунд, бе! Бах ти го гуд! Това поздравя, бе! Абе, нека го поздравя, бе! Абе, бе, сто пъти поздравя, бе! Аз пърмо умра, аз поздравя. Като свърши матча, мога да поздравя това пак. В гулата го ритни, бе! Виж как си е свалил ръцете, бе! Абе, има! Ама е също място го цели. Нека, бе, няма му такова. Е, това е, давай сега! Абе, долу се на чупора да удрим по това, бе. Начни го, бе, таланец! Е, го удриш го, дай пак, дай, бе! За следваща среща... Дай, бе, човек! Виж как го дай! Васил Петров Файк, червена го, и Вислав Иванов Аякс, сина го.
Ти викиш да си много добре. Димитър Лозунов, Димитър Ташев и Димитър Лужин. Е, тайландец! Май Гери! А, то му държи точно така на по-малко. Ари от тайландец! Върни му го, бе! Ари, бе, човек! Ари, бе, тайландец! Е, един път го удари в глата, то готов, бе! Ай, на първи лад! Попри камът, към какво трябва да се... Аз съм злоги да видя. Де се направи, колко готър, що го готов? Това са половинка, Христо Колев, а я се вирам. Целунете се по един път! Е, бе, капанарите му, бе. Браво, Телавец! Жоро, е това на камъй си. Кой е? Кой е? Кой е? Кой е? Кой е? Кой е? Кой Айде, Митко! Айде, бе! Митко! Ще прибиеш на хората, децата, бе! Ай, бе! Дай че рите като кон, не го мисля. Да. Какво знаеш? Че рите като кон, не към на нас. Ай, видите се сега, няма да се правиш по вода. Скачай на пети пъти, бе! Мятай сам, прави нещо. Това до мене ми мина, да ме обчил малко. Много ясно си, бе. Кой ти вика? Абе, нищо ти не е обърнал, бе. Добре, мечка, ти си увидял от тук, бе. Не виждам, нали гледам през камерата. Ей, гледай толкова Джафи Митко е. Айде, Митко! Убей го, бе! Митко, прави лоу кик, бе! Бама, то му взе рунда ти тя. Сега иска го накалтира това. Цел се остане. Виж го е добре, Бама, то каса изнерви от дъге, вече. Чакай сега. Бърни очите.